Йоан кръщаваше на реката Йордан. Йоан кръщаваше на реката Йордан с вода за покаяние, за покаяние на греха. Йоан кръщаваше на реката Йордан. Йоан кръщаваше на реката Йордан с вода за покаяние, за покаяние на греха. Идва онзи, който е по-силен от мене. Идва онзи, който е по-силен от мене. Той ще ви кръсти с огън, със Святия си Дух. Халелуя! Исуса, Месията, Исуса, Господа. Прав направете пътят на Исуса, прав направете пътят на Исуса. Чудеса, знамения ще ви следват в Христа. Чудеса, знамения ще ви следват в Христа. Йоан кръщаваше на реката Йордан. Йоан кръщаваше на реката Йордан с вода за покаяние, за покаяние на греха. Кръщаваше на реката на Йордан. Йоан кръщаваше на реката Йордан с вода за покаяние, за покаяние на греха. Който е по-силен от мене. Идва онзи, който е по-силен от мене. Той ще ви кръсти с огън, със Святия Дух. Халелуя! Исуса, Месията, Исуса, Господа. Прав направете пътят на Исуса, прав направете
Isusa. Любов, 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 любов. Ей, агапета Божия, любовта Божия, агапе, любовта на моят Бог.